Здравейте YouTube, аз съм Клай Василев. Това е сервер PvP Extreme PvP, както знаете в заглавието. И сега сме на нов мап и вече живея с един приятел, ето го Хикс Нова. Да. Здрасти. Да. Ето го нашият нов хом от новия мап. Координатите няма да ви ги давам, много са надалече, ни търсете. Абе, ще ги оставя в описанието направо. Мале, то се побъркам. Ето ми е така главата, без да исках, паднах някъде и умрях. После написах бек. И ей го нашия приятел Crazy Крафак. Ей, тука. Я шифни. Свали си каската. Няма. Свали си каската. Няма. Аре, свали си каската, Няма. искам да направя снимка. Ей, виждате. Ама обърни се. Накъде? Рамото ти прикрива главата към мене. Оф, мале, то ще го прибия след крипа. А така. Ей, виждаш? Аре, сега шифни. Ей, виждате ма, колко съм готин. Без... Е, сега ще го прибия. Не. Не. А, да, имам тмени и там. Чакайте да го спра. Е, сега ще го прибия. Бам. Ама гър, кой влезе в дискусията? Крейзи, ти ли влезе? Я се обърни. Ще бия. Арде? Не дей, малко в опаса съм. Ома гъ! Ще бия. Не ми пусна Нидерлорд. Защото го взех. И сега ще щупя цялата ферма. И той е... За сега има само My Warp Event. Да. Той е като стария, впрочем. Я да ви. Аз съм ранг гладиатор, то с нея никакъв ранг. Ти какво сега подиграваш им са? Не, просто казвам за клипа. Тук е... То с някакви копа, тук къде е спала, я покажи. Ей, вижте, тук е направил падна в лава. На 12 ниво и тук е копал с диаманти, паднал и тук е се отрепал в лава на 2 сърца останал. Излезах и тук и с протившен четвърка в дъмасит и останах на 2 сърца. Бах ти късмет. Ама га. И тук намерих диаманти. Къде, лъжец? Къде ги намери? Ей, тук бяха. Къде тук? Хубаво не Ела. тук. Аз чувам слайм. Ей, тук бяха двата диаманти. Сега ще прибия и там ще останат много диаманти. Само че инчантнати. Да, тук някакъв legit bedrock, виждаме. Legit bedrock. Че готин bedrock. Ей, тук сега ще го прибия. Аз имам легендарки. Ами аз имам. Така. Я езяш. Няма. Що? Рамбо! Да, то с неговото Рамбо се побъркам. Кома биш, бе? Ало? Кажи. Но то няма биш. Кой ще би, бе? Не. Ще ударя един меч, да приспя. Моя меч е същия. Да? Кой искат? Дай си IP на Skype. ОМГ, IP на Skype. Какво? Какво IP, бе? Дай си Skype. Дай си IP-то. На кое? Твоето пише му на кое. Как да го видя? IP на Skype, човек, това какво е? Няма IP на Skype. Снета му IP, снета ми IP. Или му. Пиши... Те май искат нещо да ми тролват. За клипа. Да, бе, да. Кажете хай на YouTube. Сега да ми нали някой... За какво не напишеш U с черна и тук с червена? Офей, сега идвам. Тук съм. Тук, кажи го, крейзито ми пише след малко, идвам в разговора, аз ми пиша след малко, свършвам клипа.
Яко. То спиш хайки флеци. На мен главата ти ми отива повече. Мали какви безкъски, сега ще го ударя в главата. Ще му докарам мозъчно сътресение. С лопата, бате. Аре. С лопата. Аре, С лопата. не, взимаш ми деми с лопата. Аз ще бия с стрентката. Чай ще бия с това, с сопа. То сме грифа хома. Майко, гледай сега, какъв хедшот има. Това ти с дето ми изгрифа хома. Да? Добре. Еми да, свършваме и той беше... че му удари този. Спри се, бе. Стоима. Ами да. Аре, спри сега сериозно. И той беше от мен. Абонирайте се, дайте лайк.